Днес ще ви покажа как направих една от любимите ми домашни супи с много малък бюджет. Тези два свински кокола с месо ми струваха само 4,12 евро от месарницата. Първо ги накиснах в студена вода за около 20 минути. Това помага да се отделят част от примесите и бульона става по-чист. След това ги сложих да се варят, докато месото омекне добре. Когато месото беше готово, започнах с чинският бульон. Добавих обелки и краища в 2 моркова, външните люспи на 2 малки лука, малко корено целина и дръжки от магданос, 1 дафинов лист и 2-3 зърна бахар. Много хора изхвърлят тези неща, но те дават страхотен аромат и вкус на бульона. Оставих всичко да къкри бавно, за да може кокалите и зеленчуците да отдадат максимално от вкуса си. След това прецедих бульона и отделих месото от кокалите. Нарязах 2 глави лук, морковите и една малка пиперка. Ако видеоклиповете, които правя, ви харесват, единственият начин да ме подкрепите е когато харесате видеото и се абонирате за канала. Благодаря ви предварително. Ето тук обезкостявам кокалите и накрая ще видите колко месо излиза от тях. Сега запържвам лука, чушките и морковите. Добавя малко от сърцевината на корена от целина. Добавям отделеното месо. Вижте какво количество излезе. Добавям и прецеденият бульон от месото и обелките от лук и моркови. Аз добавям и 2 картофа. Оставям да се варят. Добавям стабилно количество сол. И малко подправки, абсолютно по ваш избор. След като е готова супата, отделям жълтъка от белтъка от едно яйце с 2-3 лъжици оцет, темперирам добре и изсипвам в вече малко по-изстиналия бульон. Разбърквам и супата е готова.